Ai Romale, Romale, me gioia di cava, me ne potrò Princesa Queredeto, ah, cobra místico vilo, sasti bachtali te ovejas de nive, ah, que kodati dai pe basta mare. Jennifer
Голяма красавица е тя, пин-кода на моята душа. От малка имам аз мечта, да имам аз дъщеря. Голяма красавица е тя, пин-кода на моята душа. Ой, Хриси, Хриси, радост и тревога ти си. Ой, Хриси, Хриси, едничка на мама, сладорана най-голяма. Ой, Хриси, Хриси, цяло чудо ти си. Ой, Хриси, Хриси, като кукла Барби ти си. Ой, Хриси, Хриси, на мама и на тати всичко ти си. Ой, Хриси, Хриси, мама и на тати всичко ти си. От малка имам аз мечта, да имам аз дъщеря. Голяма красавица е тя, пин-кода на моята душа. От малка имам аз мечта, да имам аз дъщеря. Голяма красавица е тя, пин-кода на моята душа. Ой, Хриси, Хриси, радост и тревога ти си. Ой, Хриси, Хриси, едничка на мама, сладорана най-голяма. Ой, Хриси, Хриси, цяло чудо ти си. Ой, Хриси, Хриси, като кукла Барби ти си. Ой, Хриси, Хриси, на мама и на тати всичко ти си. Ой, Хриси, Хриси, мама и на тати всичко ти си. Ой, Хриси, Хриси, радост и тревога ти си. Ой, Хриси, Хриси, едничка на мама, сладорана най-голяма. Ой, Хриси, Хриси, цяло чудо ти си. Ой, Хриси, Хриси, като кукла Барби ти си. Ой, Хриси, Хриси, на мама и на тати всичко ти си. Ой, Хриси, Хриси, мама и на тати всичко ти си. Eskiden yok artık, durgunum, duruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın?
На първата там трябваше. Добре, добре. Да, сега. Сега тук. Къде се ламия? Благодаря. Айде, знам ли да може да излизам аз? Стефане, бе! Стефане, бе! Смени се, бе! Може, разбира се. Снимка.
Стефан се роди Паве. Кой става, бе, дичак? Прости. Sviazi, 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 vиждам те sviazi, vиждам те sviazi. Tu Isuse i milost čestvina upravmande me co si mangi šukar tu Isuse i milost čestvina upravmande me na najteme kaptu tu sa kaova Kad olamam tute, taj tutka slavina Na najteme kaktu, tu sam kao ova Kad olamam tute, taj tutka slavina Na mangamnem opurano životom Objak me živio Velotu naravio Samo je tu da maga Te mama te pazine Se navirava Protegata i pjogava Na nagade Opogano životo Objak me živio Velotu naravio Samo je tutta magna te mama te pazine Era ira mano Io ti avrò I miłość czystwina Dobra mandele Na najdziemy kartu
И да е много благословена. Стигате! Немойте, момиче! От нас лелите, нали сме лели? Значи сме си срещали към него. Айде да направим
Vania, no que Sнимай! В това бездъно черно море оряза силва, но той продължава. Кораба плава в това бездъно черно море, оряза силва, но той продължава. Както Исусе, не оставяйки, ако дъне кораба, това бездъно море. Както Исусе, не оставяйки, ако дъне кораба, това бездъно море.
това бездънно море. Щом духът на добре в сърцето ми, аз ще пея ми. Щом духът на добре в сърцето ми, аз ще пея ми. Аз ще пея, аз ще пея, аз ще пея ми. Аз ще пея, аз ще пея, аз ще пея ми. Щом духът на Бога в сърцето ми, ще се моля ми. Щом духът на Бога в сърцето ми, ще се моля ми. Ще се моля, ще се моля, ще се моля ми. Ще се моля, ще се моля, ще се моля ми. За какво сме се събрали този ден, нали така? Алелуя. И аз искам да благословим всички заедно това детенце. Да благодаря, ако може да го намери и да дойде просто при мен. Това къде го познаваш си. Познаваш ме ти. Алелуя. Благослови тази храна, Тате Боже мой. Нека да очистиш, да осветиш, Боже мой. И всеки, който се вземе, Боже мой. Боже, Тате, тя да действа в неговото тяло и не само. Нека в духът на Боже мой да действа. В името на Исуса моля да казваме. Алелуя. Добре. Алелуя. Може да седнете и просто да ядете и да ме слушате. Настанете се добре, хубаво, респект. Бог да ви благослови, седите прави, мимо, бъди благословена. Седнете удобно, защото ще говоря повече от 1 час. Алелуя! Някои хора се радват. Алелуя! Готови ли сте да проповядваме? Алелуя! Заключете вратите. Слушайте, искам да ви отнема от вниманието, докато ядете, просто погледнете към детето. Аз не съм важна. Погледнете към детето, към майката на това дете. Днес, нали окей, всички знаем, има рожден ден детето, нали окей. Но се случва и нещо в духа. Това дете ще бъде предадено днес в Божите ръце. Нали, понеже не съм овластен, нямам власт върху мене, и аз не мога да направя това нещо. Но буквално може да се молим всички заедно. Има баща, който просто не може да бъде на това място на този момент, но те ще извършат това дело пред Бога. И ние казваме слава на Бога за това нещо, което те ще извършат. Амин, Боже мой. Но аз искам да кажа няколко думи и ме чуйте върху това, което искам да кажа. Слушайте, имаше куп деца и Исус Христос проповядваше. И когато проповядваше, децата искаха да отидат при Него. И няколко религиозни хора, няколко възрастни хора казаха: не дейте! Възпираха децата. Когато чу Исус Христос, каза: оставете децата да дойдат при мене. Колко е важно вие, родители, да направите път на детето ти към Исус Христос. Буквално вие имате тази заангажираност, тази длъжност да
да въведете деца, да направите път към Исус Христос. Алилуя! И аз наистина искам да благословим това дете. Знаеме, нали, в пътя, рожден ден, но ние знаеме в духа. Духовните хора знаят какво се случва. Когато предадеш детето си в Исусовите ръце, това означава, че Бог вече е длъжен. Боже, Той не че е длъжен, ако прави от любов, ние трябва да смирираме и да разберем, че Бог толкова ни обича. Бог толкова ни обича, че даде живота си за нас. И Той го прави ежедневно. Затова аз ви моля, който може, ние вярваме, че протягането на ръка е сякаш искаш да кажеш нещо. Когато искаш да кажеш нещо и просто не ти дава думата, ти даваш сигнал. И това, че ти издигаш ръката си към това дете днес, ти даваш сигнал, ти казваш, изпращам това благословение. Изпращам това благословение. И ако имаш конкретно, което ти дойде в момента от Бога, просто благослови това дете. Може би ще ти дойде въкъла, нека Бог ти изпрати невероятен съпруг в живота на това дете. Просто изповядвай го, нищо, че ти е след 20 години. Направи го. Ако ти дойде в ума, изпращам благословение, съвършен, страхотен, 3-етажен дом. Просто го направи, просто го направи. Ние вярваме в благословението. Ние вярваме, че ако изречеш благословение върху някой, то ще направи път, то ще го гони. И неизбежно е да не го достигне. Затова аз ви моля, не си затварите очите. Просто протегнете към това дете ръцете си. И ако се сетиш по време на молитвата, която аз ще отправя за това дете, ако се сетиш за нещо, просто го направи. Тате, ето Боже мой, ти си извикал на този ден преди 2 години. Боже мой, и аз знам, че когато викаш някой, ти го викаш по име, тате. И ти, Боже мой, я извика и даде името Айлин. Боже мой, и аз ти благодаря за нея и днес, Боже мой, изпращам, Боже мой, пророкувам за живота й. Тате, благословил си я, Господи, като бебе. И ето тя вече, Боже мой, не е бебе. Тя е дете, Боже, но аз те моля. Ти не я пазиш в детските й години, тате. И моля те, Боже мой, когато започне, Боже мой, училище, моля те, тате, да я пазиш през всичките дни на животи. Боже мой, да й дадеш бистър ум. Боже, да я благословиш, Боже мой, в училището и тя да бъде успешен ученик, Боже мой. Моля те, тате, да я пазиш през тинейджерските години, тате. Когато влезе в пубертета, тате, да не бъде така, Господи, гневлива, Боже. Но, Боже мой, да мине този перипет от живота си с мир, Боже мой, и с Тебе, Боже мой. Моля те, тате, да я пазиш през младежките години, Боже мой, и да я пазиш от всяка съблазън, която тя може да изпрати към нея, тате. Моля те, тате, когато се разболее през всичките тези години, тате, моля те, ти да дадеш лек, Боже мой, за тялото и, Боже мой. И аз те моля, тате, Боже мой, да бъде благословена във всяко едно начинание, Боже мой. Моля те, когато дойде време да намери изпътника и помощника в живота си, ти да изправиш правилният човек за живота и, тате, Боже мой. Нека, Боже мой, да бъдат едно, Боже мой, да вървят в пътя ти, тате. Умолявам те, тате, излей благословение върху това дете, Боже мой. Моля те, тате, да дадеш деца в живота и, тате, и тя да се радва на тях, Боже мой. Те да бъдат послушни, Боже мой, на гласа ти, Боже мой, и да бъдат за благословение на нея, Боже мой, и на целия и род, Боже мой. Моля те, тате, когато порасне, нека, Боже мой, тате, да бъде съвършена и свята жена пред Тебе, Боже мой, и Ти да излееш благословение върху благословение, тате. Моля те, Боже мой, Ти дадеш дом, Боже мой, който ще бъде като Корнилиев дом, тате. Умолявам те, Боже мой, до дълги старини да закрепиш тялото й и здравето й, Боже мой, и тя да се радва на дълги години в радост, в здраве, в любов, в щастие, Боже мой. И аз те моля да видим внуци от внуците си, Боже мой. Моля те, тате, да излееш благословение върху нея и да не спира, Боже мой. Но това, което те моля, тате, да не се отделяш от живота и, тате.
Амин, Боже мой! Амин, Боже! Бъдете благословени. Бог да ви благослови. Благодаря ви за вниманието, което Святи душе, призовавам те, ти да дойдеш с помазание. Нека твоя дух да дойде силно върху мен, жадува моето сърце. Почувствам Твоя мир и Твоята благодат, жадува моята душа. Напои ме, помажи ме с Твоя дух, да те чувствам все по-силно в мен, Исус. Напои ме, помажи ме с Твоя дух, да те чувствам все по-силно в мен, Исус. Помажи ме, Исусе, помажи душата ми, знам обичаш ме, ти умря за мене. Напои ме, Исусе, напои душата ми, всяка час освежи ти в мене. Съживи ме, Исусе, съживи душата ми, знам обичаш ме и умря за мене. Напои ме, Исусе, напои душата ми, всяка час освежи и в мене. Всяка час освежи и в мене. Всяка час освежи и в мене. Дори когато останеш сам и не знаеш на къде, знай, не си сам. Дори когато останеш сам и не знаеш на къде, знай, не си сам. Ти не си сам, ти не си сам. Някой се моли за теб, за мен сега. Ти не си сам, ти не си сам. Някой се моли за всички нас. Страдание в живота ти имаш ти. Знай, страда с теб. Поката в сърцето ти, той ще разтопи с теб, с мене той. Ти не си сам, ти не си сам. Някой се моли за теб, за мен сега. Ти не си сам, ти не си сам.
някой се моли за всички нас. Исус Христос се моли за всички нас. Покаяние, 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 Ти ми дай, Господи, покаяние, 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 Ти ми дай. Покаяние, покаяние, Ти ми дай, Господи, покаяние, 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 Ти ми дай. Амин. Ани! На бебето е! Ето прикажи! Айде си мисли билка! Айде стига, ма! Ела насам! Айде стигнете! Чакай сега да се снимате с Родо! Ей, а къде е другото? Другото! Не! Обратно, така. Има пред... Пайс. Ела по-напред, не, махни пред пазище. Лелче, айде! Махни пред пазище, така. Надолу! Бецецика! Първо горе, а ти слезе се, имаме 50. Ела на първо горе и после долу.
пожар, още шампанско. Това е пребано. Опа, бе, давай! Къде е онова другото? Ама нема! Това другото къде? Имаш ли копче? Копче имаш ли? Може би са странични, е така на виво и... Виж, това е странично, е така на две и така върти. Това беше предсакър. Това е просто. Тука гледате! Готово! Бъдете благословени. Искам да поздравя с една прекрасна песен. Помня го. Помня, Господи, много светлина ми даваше ти, но прегреших ти, а сега и напуснах кошарата. Помня, Господи, много светлина ми даваше ти, но прегреших ти, помогни ми, Боже мой, върни ми първа за любов, че съм изгубена от сън и излизах по света. За теб ще пея всеки час, името ти ще хваля. Благодаря ти, Боже мой, че отново пак съм твой. За теб ще пея всеки час, името ти ще хваля. Благодаря ти, Боже мой, че отново пак съм твой.
Zapata